Здравейте! Продължаваме темата с дигиталното брандиране и днес ще се спрем на информирането за нашия подход към социалните медии. Преди да започнем каквато и да е дейност в социалните медии, трябва да слушам, да разберем от какво се интересува нашата публика и от какво е страстна, за да информираме нашия подход при предоставянето на стойност. Всъщност, социалното слушане може да помогне за информирането на дигиталната марка като цяло, а не само на социалните елементи. Има широк набор от инструменти за слушане и мониторинг, които ще бъдат разгледани тук. Разбирането как някой търси може да ни помогне да разберем какви са неговите нужди и интереси. Как да използваме търсената информация на теми и съдържание? Google Trends е един безплатен инструмент, който ни позволява да видим как потребителите търсят в Google и тенденциите, които се показват във времето. Страхотното в този инструмент е, че не само можем да разберем тенденциите в търсенето, но можем да го използваме, за да информираме нашето социално съдържание. Малко по-нататък отново ще се спрем на темата, когато разглеждаме преценката за въздействие на нашето усилие в дигиталното брандиране. Но тук го подчертавам, за да разберем от какво се интересуват хората и за да информираме за какво трябва да говорим нашите социалните платформи. Ако гледаме думата работни места, можем да видим някаква специална сезонна ясна тенденция. Пикът в търсене на всяка година през януари, когато много хора имат новогодишни обещания и решават да търсят нова работа. Това намалява след като се върнем на работа, след това много от нас отиват на лятна ваканция и отново се запалват да търсят нова работа. Тогава осъзнаваме, че Коледа е точно затъгла и смятаме, че ще го оставим за новата година. И този модел продължава година след година. През последните години, заради световната финансова криза и пандемията, повече хора търсят работа. И накрая можем да видим огромно увеличение на търсенето на работа в месец като октомври. Защо? Защото това изкривява данните статистически. Инструментът Google Trends като стандарт ще ви покаже относителен обем на търсене във времето за определена дума или фраза. Но Стив Джобс почина през октомври. И затова думата Джобс излиза като особено активна в търсеното в Google през октомври. А Джобс, както знаете, означава работа. Можем да направим разбивка по времеви регион, държава или език. Инструментът се опитва да идентифицира свързани новини в точки на графиката и ни показва географски интереси, най-популярните и бързо нарастващи вариации на тези думи за търсене. Вероятно най-важната характеристика е възможността за сравняване на тенденциите за различни думи за търсене и това е особено важно, за да си построите правилно съдържанието. Това може да бъде важно, когато се опитвате да увеличите аудиторията си, но също и когато се справяте с отрицателна обратна връзка или криза. Идеята да повлияем на инфлуенсерите, подобно на традиционния пиар, но в случая с социалните медии можем да направим това на много по-подробно ниво. Някои инструменти за социално слушане също включват елементи за управление на работния процес и ви помагат да управлявате усилията си в социалните медии. Например, може да сте в състояние да проследите с кои потребители на социални медии сте се ангажирали, кой човек във вашата организация е участвал, за да си планирате правилно бъдещите дейности. И така. Скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Немците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!